61-ви турнир по фудбал на малки врати от 18 юли на спортен комплекс Парк. Парични награди за трите най-успешни отбора във всички категории. Общ награден фонд 620 000 динара. Без такса за участие. Вход за посетителите свободен. Организатори – Туристическа организация Цариброд и Спортен съюз Цариброд под патронажна община Цариброд. Медиен партньор – Радио-телевизия Цариброд. 61-ви турнир по футбол на малки врати от 18 юли в Цариброд. Регистрация на отбори до 16 юли. Телефони за контакт 010 361 124 065 95 85 705 и 063 435 174 или лично в помещенията на Туристическата организация Цариброд.